Клавиатура и мишка от 5 метра височина. Ей ти клавиатурите. Хората искат да си метнеш клавиатурите. Вземи метни мишка. Абе, вземи метни всичко, Бате, какво искаш от мене, бе? По цел ден се прави на маймуна. Аре, бе. Кой е турата, бате? Ей, така ще опаковам. Сега ще кажат пак опаковаш в 160 метра, 18 километра. Готово ли? Мишката хартиен дълго. Да не ползваме само разтегателно. Най-хубавия продукт. Снимай макро. Снимай микро. Айде. И 1, 2, 3. Ей ти клавиатурите. Айде, да ходим да видим дали работи. Виж, светна. Така, мишката работи. Я да видим клавиатурата. Кажете, какво още да метнем от нашия офис? Останаха някакво неща. Колата, туалетната, кухнята, освен да метнем на друго не виждам. Ей, какво да ги изплаша? Тихо! Айде! Стига, бе, човек!